Здравейте, аз съм Криси и днес ще направим моите любими коравики отгоре с захар. За тези коравики ни трябва стрица, ние имаме пудра захар, а пък трябва захар на кристали. После ще сложим нашето домашно кисело мляко и сода и ние ще сложим масло, краво масло. Вие може да сложите като нас мас или краво масло или олио. Също слагаме ванилия. Ни трябва 2 капсулки, ама ние ще сложим на лъжичка, такава 2. И брашното, и когато са готови изпечени, ще сложим захар на кристали отгоре. Започваме да чупим яйцата и да ги бъркаме. I